Отидохме и там се бихме на хакери. Никаква полза от нас нямаше. В ползата имаше после, когато ни казаха, че сме участвали в войната и пенсията ни увеличават. Ние отивахме на фронта за това дето духа. Понеже руснаците бяха пияни. Те бъркат ракетите. Веднага почнаха да се хвалят. Падна Ниш, падна Пирот. Нали? Паднало. Какво паднало? Паднало, отстъпили са. Ние вървяхме след германците. Те се отстъпват и ние, разбира се, след тях. Ние завършихме по-рано. Явно подготовка за фронта. Но тук една, бих казал, интересна работа, както Сталин на времето 1937 година убива много генерали и военни, разстрелват. И нашите българи усещат, че ще има нещо и рекли тия, които са завършили школа за запасни офицери, да отидат на фронта. Вестниците писаха, че фронта не е чистилище. Фронта е чест, а не да се пращат престъпници да бъдат убити. И те казват, това е наша работа. И тогава пехотата, обикновените пехотинци на 36-ти полк си останаха в казармите, а само завършилите школа за запасни офицери отидоха на фронта. Именно да бъдат колкото се може по-малко да остане от тия фашисти, които са се клели на цар Симеон. Тогава началника на школата се разбра, че се е хвърлил през прозореца и се самоубил, защото усеща какво ще стане. Те си казаха, те са се клели на цар Симеон, нас не интересуват къде отиват. Нас не интересуват да бъдат на фронта. Тогава много офицери останаха в казармите, защото им нямаха доверие никакво. А нас, младите, имат им доверие. Глупости. И нито пък имаме някаква особена подготовка за фронта. Обаче отидохме. Отидохме и там се бихме на хакери. Никаква полза от нас нямаше в школата. Ползата имаше после, когато ни казаха, че сме участвали в войната и пенсията ни увеличават. Да, своден. 30 човека. Нашия фронт започна от Кюстендил, Долно Уйно, Горно Уйно. Това някакви села са там. Останахме там, казах 17 октомври, отидохме с железницата, влакъде, и тогава започнаха да се чуват оръдията от германците, да се чува тътнежа. Аз се усмихвах, както и много стъга на шега, че сме на фронта, обаче нека да си призная, устната ми се напука. А пък аз знам от татко, че също пукнат устната, когато е бил в войната. Значи една особено тъгечна, такава комична, хем те е страх, хем не те е страх, хем се усмихваш и ти се напукват устата. Чувстваше, че може всеки момент да почнат мините по нас да хвърчат. Тогава напредупредиха да залягаме, нали, в окопче малко се изкопава. Въпреки всичко, въпреки че германците не са толкова прости да останат в чувал и да ги пленят противниците, ние започнахме да вървим без да казваме нищо къде отиваме, без да напитат къде отиваме. Ние отивахме на фронта за това дето духа. Обаче войната си е война, тя не пита дали си наш или ваш.
стрелят хората и нищо повече. Веднага почнаха да се хвалят. Падна Ниш, падна Пирот, нали, паднало. Какво паднало? Паднало, отстъпили са, но нищо не е паднало. Победили сме. Обаче те се изтеглят германците. Нямаше нищо особено. Ние вървяхме след германците. Те отстъпват и ние, разбира се, след тях. Те бяха ужасни, не знам, професионалисти, а ние новобранци. Не е верно, че германците са били страхливи или нещо. Когато ние напреднахме в кавички, тогава германците бяха се изтеглили. А един германец, вързан за дърво от високо, въоръжен с шмайзери, патрони, оттам стреля, оттам спира цялата наша рота и дружина. Той човек, немеца, после го убива там остава на дървото убит. То беше една, не знам, много ми е мъчно, обаче ще събера сили, нали, казае се за това, което се е случило. Тогава Димитров ден беше на 8, нали така? 8 ноември. И моя милост беше подчинен на едни руснаци, генерали. Те участват да следят как се изпълняват заповедите. И тогава казаха какви ракети ще бъдат пуснати, за да може да се започне една атака на нож. Представяш ли си? На нож срещу германците. Те пазиха нас да не се предадем нещо. И постоянно следяха какво правим. Казаха да внимаваме, защото сега ще има пускане на ракети и казаха, ако е зелена, еди какво си, ако е червена, еди какво си. И понеже руснаците бяха пияни, те бъркат ракетите. И ние, според съобщението какви ракети ще бъдат пуснати, правим нашите си маневри. Сега, моя милост знае, че напред е германците. Ако станеш, ще те убият. Аз само се придвижих напред, като някой ми каза мини напред. И естествено, че този глас мини напред, това беше на баща ми гласа. Това не е някаква фантазия. Аз не съм спал, не съм сънувал. Аз станах и се придвижих напред. И в това време падна една от мините. Точно на това място, където аз лежах. Смех и се зарадвах, че съм жив. Ракетата била сбъркана. Вместо зелена, червена. Нещо такова беше. Трябва да вървим. А вие сте стояли? А ние сме стояли. Обаче въпреки той, аз се придвижих, защото чух друг глас. Мини напред. Мисля, той така приятно приказваше, казва така. Мини напред. Мане. Тогава имах един школник, който беше една година по-голям от мене. И той се казваше Масърски. И до ден днешен не го знам какво стана с този мъж. Когато се наложи да шпионират разузнавачи, какво става с германците. И аз, там са, нали, такава среда, военни и войници, аз пожелах да стана разузнавач. Тогава този Масърски ме хвана за ръката и ми казва: стой тук, бе, човече.
изобщо не ходих на такъв развъздъбат, които после ги убиха и не се върнаха. Аз исках за пример, нали така е. Този военен ме попита, има ли съм момиче в живота, масърски школника. И после почнаха войните, то в едно кукурузище царевица, царевицата шумеше от крушимите, защото се чуваха как пръщат. Един до мене войник получавал писмо предния ден от семейството си, че си има син. Това го запомних, че това момче същия ден пред очите ми, или по-право пред мене, от царевицата почнаха да се чува шумолевица и престрелка, и тогава го убиха в гърлото, го удари куршум. Нищо повече. Продължи войната, стрелба. И аз се заковах на едно място, като всеки човек, който е бил в казармата, знае, че се стреля срещу враг. А да го виждаш, този враг, никъде не го виждаш. И аз за той си спестих патроните и шмайзера, който ми беше даден. Накъде? Защо да стрелям? Като те, например, ми казаха, аз като имах на нашивката 3 и 6. И старите войници ми казаха да го намацаш с скал, за да не блещи. Защото германци се преселват в генералите, в военните, в чиновете, които имат. Така ми остана пагона калян с скал. Той Манол Станчев, той наш ореховчанин, то тогава него го раниха в крака и остана. Жив остана, той куцаше, като излезе в казармата. И така се задържаме до Прищина. Това беше най-далече. И тогава се чу, че ще се връщаме в къщи. На фронта, което бехме, там имаше тъй наречените шиптари. Те само дерем са на фронта и вече се прибират. И те се бият срещу германците. Нека да кажа само това. Ние разбрахме, че ще навръщат. Да се върне в къщи и да обучаваме набора, с който сме влезнали в школата. Само, че те са обикновени войници. Слушай какво става сега. Имаше почивка, имаше прекратяване на огъня и казаха да се послоним някъде, ако можем да поспим. И моя милост, жадна за сън, влиза. О, Боже, колко хубаво беше така. И той влезнах в една къща. Там имаше кисело мляко. Нямаше хора. Той беше македонец. После разбрах. Те като разправям това, тя как не те е било страх. Може да сложила отрова. Абе, каква отрова, бе, хора? Те се пазят и те да избягат, да се махнат от това чистилище. И аз, разбира се, без да му мисля, хапнах си с киселото мляко, останах да си поспа. Сега, този човек, който беше собственика на къщата, той ми казва: узни си, синко, узни си. Значи, хъпни си, синко, узни, вземи. И си отива. И остава самичък в къщата. И аз тогава спах там. И тогава ми разправят други, които са били вънка, извън тази къща, казаха, че ако бях шамнал и ако бях се разместил нещо, щяха да стрелят. Защото те не знаят кой съм. Обаче аз не съм се събудил и съм бил отминат. Там имах късмет. И
благодарение на това, че можах да си подребна, аз вече на връщане бях бодър. Те се изтеглят германците и ние, разбира се, пък се прибираме обратно за Кюстендил и така се разделихме с немците. Боже, там в Кюстендил останах и, разбира се, намерили ми квартира. И майката, понеже аз тогава не се отдадох на пиянство и на тичане и радости, просто бех скован, като чух, че така стават събития в България, натъжен. Та майката в Кюстендил казва: блажена тая майка, която има такъв син. Нали, че се съм държал като скромен. Аз вечерта пиша писмо пише писмото на твърдо върху каската. И благодарение на това писмото и то отива в Оряхово, обаче мен ме остават да паза обоза. Тия, които заминаха за вкъщи, майка излиза да ме посреща. Обаче там бай Дамян, така се казва, почтальонка, почтата, той ми носи това писмо, че няма да дойде, защото става временно. Майка се зарадва, че иначе тя отиваше и ще види, че ма няма и ужас. Тя пък получава писмото точно преди да излезе от къщи, да ме посреща. И в него вече аз пиша, че няма да дойде с групата, а ще дойда по-късно. Наградени посмъртно най-много нашата рота беше с тия командващи рустаци. Даже и фронта, и казармата бех с Херния. Пречеше, ама тя беше малка и все пак натискаха. Аз се чудих на тях как ходиха нощно време и събираха ранените. Яденето беше нормално, геройски. Носиха хората. Аз оттам говори за военновременен хляб. Тогава черен хляб имаше много. И аз не казвам типов хляб, черен хляб, а казвам военновременен хляб. Защото беше черен и оскъден. Бъркотия, нищо повече.